правите? Земтех. На Земтех. И представяте каква техника предлагате? Селско-стопанска техника за малки и средни стопанства. Малки и средни. Земеделски стопанства. Малко по-подробно точно какво предлагате? Изцяло сме се специализирали в техниката, която е за най-малките земеделци, до средните земеделци. Всички възможни процедури, които могат да се случат в малкото и средното селско стопанство. От сеитбата, пръскания, окопавания, дискования, абсолютно всичко, което може да бъде свързано с малкото стопанство. Какви фирми са това? Виждам, че китайски трактори също... Работим с над 20 фирми, като доставчици от над 10 държави. Внос, фирми, които са доказали в времето, полски, италиански, гръцки има, индийски има, Китай, Южна Корея, Япония, като внасяме употребявани японски трактори и нови трактори от Китай, марка Чери, и от Южна Корея, марка Брансан, на които сме и ексклюзивни представители за България. Да, малко повече за тези трактори да кажете с какво са добри, защото те са добри за българския фермер. Какво предлагате? Значи, тракторите с марката Чери са трактори за малки и средни земеделци до 50 коня на този етап, такива, които са сертифицирани и могат да се предлагат законно в България и могат да участват по европрограми. Това е общо взето ефтиния клас на новите трактори. Китайски трактор на икономична цена, хора, които гледат земя, да кажем, до 50-100 декара, спокойно могат да си купят такъв трактор и да им върши перфектна работа. По-ефтини са. Базовата цена е по-ефтина и обслужването съответно е доста на по-ниско ценово ниво спрямо по-скъпите марки. Могат и хора, които не участват в програми, също си ги платят в броя. Те са съвсем ефтини машини на цената на втора употреба японски трактор. Но като качество предполагам, че са добри, въпреки че са ефтини. Като качество не са от най-доброто качество, което съществува на пазара. При всички положения са около средното и малко по-добро от средното, но акцентира се върху по-ефтината поддръжка на трактора, изработен е по-простен вариант, по-простен начин, по-лесен е за поддръжка, за обслужване и има същите екстри, каквито има един скъп трактор. Търси ли се такава техника в България? Има ли пазар? Вижте сега, в България земеделието знае, че е доста разпокъсно и доста мащабно. Нали? Това са двете крайности на българското земеделие. Сега там, където са големите земеделци, ние не можем да се простираме с нашите машини и се простираме там, където са малките земеделци. Търсене има, но няма платежоспособност от този етап и всички хора се надяват и да ви кажа всички повечето на програмите.